Тази роля ще изпълня за втори път. Случва се за първи път преди 6 години в Държавна опера Русе. Операта Мария Десослава е написана специално за Русенска опера преди много години и е била написана за една друга Мария, която се казва Мария Венцеславна. Явно тази роля е урисана да бъде изпълнена от изпълнителка, която се казва Мария. Аз лично се чувствам прекрасно в тази роля, защото съм българка и обичам българското. Смятам, че време е хората в България да започнат да обичат и българското. Ролята е изключително интересна. Композитора и либретиста казват на хората, че всъщност жената е много по-силна от мъжа и че всъщност жената е готова да изтърпи абсолютно всичко и да се жертва в името това повече хора да бъдат щастливи. Всъщност, ако една жена обича, тя е готова на всичко. Ако се обичаме, ние сме готови на всичко. Нека се обичаме и обичаме българското.